Според украинските пилоти, руските сили ги превъзхождат в небето, но доставките на изтребители F-16 може бързо да променят това. По думите на капитан Евген Ракита от армията на Украина, Русия разполага с близо 5 пъти повече щурмови хеликоптери, а арсеналът и включва и по-нови летателни апарати. Бригадата на Ракита действа в района на Бахмут. Там украинските сили атакуват руските позиции по въздух, докато пехотата се придвижва напред. Киев разчита на стари модели от съветската епоха, които се оказват по-уязвими на ракетни удари. Когато получат координати за очаквана руска атака, пилотите планират маршрута си. Дори висшето командване не знае какъв точно е той, с което ограничава риска от изтичане на информация. Един от пилотите, Максим, казва, че летят ниско, понякога само на 5 метра от земята, за да избегнат руската въздушна отбрана. Допълва, че маршрутът е изграден така, че да избягва населени места и да има много зони за незабележимо кацане. При подходе до цели... Когато се приближаваме до целта, се сблъскваме с факта, че руските самолети пазят войските им. Ако имахме F-16, щяхме да можем да летим и руските самолети да се отдалечават от нас. Но дебатът между западните партньори за това да изпратят ли на Киев F-16 тече от месеци. Преди дни Съединените щати одобриха прехвърлянето на изтребители от Дания и Нидерландия към Украина. Освен това, този месец започва обучение на украински пилоти. От Киев обаче не очакват да могат да използват F-16 поне до идната зима.